към следващата тема в предаването. Ще покажем отново онази карта, която колегите изработиха за сравнение с най-чувствителният въпрос. Парите, къде сме ние като възнаграждение? Сравнението е за минималната работна заплата. До година тя трябва да е 933 лева. И вчера, за да защити в проценти е много това повишение, министъра на финансите направи сравнение. Доста неприятно изглеждат те. Докато ние нали, от 933 за до година говорим, предвиждаме. Да, къде са останалите в момента? Северна Македония, забележете, 946, Черна гора 1042, Сърбия 1070, Румъния не сме я сложили, защото е много обидно. Но там е 1296 лева, не сме я сложили в тая карта и защото там брутния вътрешен продукт на глава от населението е по-висок от нашия. Тук сравняваме само държави, които са с под. Ивелин Желязков, директор Тристранно сътрудничество в Асоциацията на индустриалния капитал. Тристранно сътрудничество, защото вчера се проведе тази тристранка. Тя дава мнение. Добро утро и добре дошли. Атанас Кацарчев, главен економист в Подкрепа. Добро утро. Добро утро и на вас. Можете ли в началото нашите зрители да направите коментар на картата, която видяхме? И това най-важното ли е според вас в бюджета или имате други тревоги? И приемате ли тази логика на финансовия министър, който и миналата седмица обобщи с изречението няма богата държава с бедни граждани? Факт. Предвид, че жизненият минимум е около 1500 лева за до година, минималната работна заплата е доста под това число. Реално погледнато, за да... Ние имаме брутен вътрешен продукт, но има една държава, която измерва брутното щастие. Тоест, колко са щастливите хора в тази държава. Mm-hmm. И колко са тези, които ходят по улиците и не се усмихват. При нас по-скоро много хора не се усмихват. Те са смачкани от тежестта на живота. Ако в големите градове все пак има някаква работа, има някакви по-нормални доходи, то извън големите градове положението е трагично. По-усмихнати ли сме с тия 933? Ами, надявам се. Реален ръст на доходите ли е това, което предлага бюджета на практика? Защото виждам, че има и други мнения. Въпреки увеличението на пенсиите и на минималната работна заплата. Пенсиите се дигат по швейцарското правило и то от средата на година. Да. Тоест средногодишното увеличение е 5,5%. Ако добавим това, че има намерение да се дигнат местните данъци и такси, де-факто сумата ще бъде изядена през данък сгради и такса смет. Господин Желязко. На момента ръста е реален, защото увеличението конкретно при минималната работна заплата ясно е, че е 20%. На фона на увеличение 1,7 на производителността и 6,3 инфлация. Тоест имаме към момента реално увеличение. То е такова по сбърканата формула, която беше приета в кодекса на труда. Половината от осигурителния доход. Но и половината от инфлацията. Не трябва да бъде така. Заплатата, затова е заплата, защото трябва да се изработи. В противен случай идва винаги момента, в който идва сметката. И тази сметка трябва някой да я поеме. Добре, Северна Македония, те са се изработили ли? Те повече ли изработват? По-работливи ли са или са управлявани работниците им по начин, по който има по-добра производителност? Или нека да видим картата отново. Защо там е 946? Обърнато е в левове, разбира се. Северна Македония, примера. Няма как ние да отговаряме за финансовата политика на други държави, но трябва да имаме нещо предвид. Да видим как са го направили те, ако е по-добре. Какъв е покупателната способност с парите, които хората получават. Защото въобще не е невъзможен варианта, при който цифровото измерение на един доход е едно, покупателната му способност е по-голяма от такъв, който номинално е по-голям. И така, какво, че ние сме си много добре ли? Не, не казвам, че сме много добре. Но тъй като темата днес е бюджета, е хубаво да погледнем как трябва да се направи нещо по въпроса с него, така, щото доходите нормално да са по-високи. Какво а не да, е да се случва, а не да се случва както в момента. Да, разбираме какво тази е то? Залагаме едни сигурни разходи, абсолютно сигурни, защото там връщане не може да има. Срещу едни несигурни приходи, които може да не дойдат. Ето тук е големия проблем. Много повече ли са заложените сигурни разходи от сигурните приходи? Самия факт на залагане на сигурно срещу несигурно вече буде притеснение. Ние направихме, нашите експерти направиха едно сравнение. Кои са положителните страни на този проект на бюджет и кои са отрицателните? И колко са? Тези, които са положителни, се оказаха по-малко от пръстите на едната ръка. Тези, които са отрицателни, се оказаха 28.
мога да се спра подробно на някои от тях. Кажете най-важните, кажете. Ако искате всъщност да чуем и вашия отговор на въпроса за Северна Македония, защото ни вчера това коментирахме в екипа. Поне от моите излизания в Северна Македония и Сърбия, цените там масово са по-ниски. Тоест покупателната способност е по-голяма, отколкото в България. Както и да го сравняваме. Хранителни стоки, ресторанти, ток, вода. Да, но въпросът е защо те имат по-висока минимална работа. Държавна заплата политика. При по-нисък брутен вътрешен ако продукт. Ако искаме да догоним каквото и да било и нашия жизнен стандарт да расте, ако ние качваме възнагражденията само с процента на инфлация, никога няма да догоним нищо. Там играят ли несигурно, играят ли рисково, утре могат ли да се окажат с много голям дефицит, защото това никой не може да го каже. Но дигайки стандарта на населението, вие получавате две неща. Сигурност, по-малка миграция, т.е. народа няма да се изнася в други държави, защото в момента този процес продължава. Тъй иначе точно поради тази причина. Младите хора предпочитат да си търсят работа навън. Няма да давам примери. Да. Сега ние с Румъния не сме изкарали пример, но сме го коментирали многократно точно с потребител, с покупателната способност, което казвате вие. 13 пъти пълнят кошница, 7 пъти пълним кошница. Тук почти двойно се различава покупателната способност с минимална ли беше или с средна сравнение на един от синдикатите, между другото. Мисля, че с средна беше, да. Но какво можем да направим така, че по естествено, не по административен път заплатите да вървят нагоре? Ако продължаваме да харчим пари, които нямаме, ситуацията няма да се подобри. Но тъй като споменахте за административни мерки, може би решението е някои от съществуващите да се подобрят. Какво имам предвид? Ще дам съвсем конкретен пример. Закон за счетоводството е възприета тъй наречената счетоводна европейска директива. Праговете за задължителен одит на предприятията в България са 4 пъти по-високи от допустимото. Предлагаме от години. На практика какво означава това? Това натоварва фирмите с неприсъщи разходи. Разхода, който когато е за одит. Когато тези разходи бъдат спестени, те могат да бъдат инвестирани в много неща. Например, в развитието, в доходите, колко, колко пари за една фирма? 4 пъти е разликата. От тази, която може да бъде. А колко е голям, няколко хиляди лева на всяка фирма. Да. Значи производителността на труда зависи основно от работодателя. Тя не зависи от работник. Както вие тук имате определени камери с определено студио, произвеждате определен продукт. Същото е с работника. Той произвежда толкова, колкото му позволят машините или средата, в която той съществува. А производителността на труда се измерва с едни показатели, които пък нямат нищо общо с това, което е заплата. Тоест там вземаш едни пари, го делиш на едни бройки хора и получаваш за един час. Но това не е индикатор, който да те къде ти е заплатата. А когато искаш да задържиш специалисти, защото в момента какво случва на пазара, се казва, няма достатъчно хора, които да наем. Защо ги няма тези хора? Те си тука. Тук ли са? Тук, една част са си тук. Ма нещо не са доволни. Нямат интерес. И нямат интерес, да. Тоест, къде е пресечната точка и камъчна пазарна економика и интереса къде е по средата. Когато тръгнеш да предлагаш и когато това, което ти предлагаш, е на цена, която другия приема. Да продължа в тази връзка. Доходите се вдигат, дали правилно, дали не, е друг въпрос. Но същевременно се вдигат данъчните оценки на жилищата, такса битови отпадъци. Принципа за мърсителя плаща, който беше възприет преди 5 години и все още не е влязал в сила. Само е възприет. Да. Само е възприет. Е така, по принцип, нека го има, пък всичко това той не вреди. Ръста на доходите ще бъде ли на практика изяден от... Не, то няма ръст за доходина. Сумата, която е предвидена в бюджета, не предвижда реален ръст на доход. За компенсаторен... Значи, в момента от тези 2 милиарда, които са дадени в бюджета, около милиард са тези, които покриват базата от предходната година, т.е. че съм качил заплатите, да кажем, от 1000 на 1200 лева, така. Плюс ръста на минималната работна заплата, защото там е по-чувствително, плюс ръста на максималния осигурителен доход. Де-факто остават едни около 600 милиона, които отиват за увеличение. Но 600 милиона на 2 милиарда са много малко число, съднение с прогнозната инфлация 4,8%. Защо на 2 милиарда? Защото толкова е ръста. Не на 2 милиарда, а на 18 милиарда, извинявам се, колкото е разхода. Това е число, което е под инфлацията. Тоест, де-факто, ние имаме отново отрицателен ръст. Не е догонена и инфлацията. За следващата инфлацията година. Е 4,8 според този проект, но според Европейската комисия е 4. Е 4. Е, да, ма, е това е и под 4. Мисля, ръст на заплата. Това, това важно ли е? Важно е, разбира се. Също както и ръста въобще, който се предвижда да е 3,2. Към тази година е 1,8.
прогнозата на Европейската комисия е пак 1,8. Май ние се оказваме прекалени оптимисти. Това какви рискове означава на практика за всеки нас? Рисковете, ако не излезе макропрогнозата, рисковете основно касат приходната част. Тоест няма да се изпълнат заложените още приходи. Още минус. Тоест това ще доведе до още минус. Няма да, това, което ви казах преди малко, няма да се изпълнят приходите, но разходите със сигурност ще се изпълнят. И разликата видяхме примери, ще бъде поета. Капиталовите разходи не се случват толкова. Ако погледнете види... там е много важно. Да. За тази година много бяха предвидени 12,4. Да. Сега са 10 и нещо. Сега са 10 и нещо. Обаче да сте чули те къде са, в кои проекти, в какви дейности, в какво. Обещаха пълна прозрачност, както по европейските проекти. Обещанията са едно, реалността е съвсем различно нещо. Не е разписано конкретно. Да. Разбира се, че не. А това в бюджета може ли да се пише Хемус и Струма? И това се оказва един вероятен буфер. Ако не можем да изпълним тези инвестиции... Да се взема оттам. Една вметка да направя по отношение на местните данъци и такси. Предложението не е минало през Тристранен съвет. Нарушена е процедурата на член 3 от Кодекса на труда. И по-важното нещо е друго. Събираемостта на местните данъци е малко над 50%. Тоест, общините не си събират данъците. Ама ще дигнат парите на тия, дето си плащат. Точно така. И де-факто ще се увеличи данъчното бреме върху нормалните и редовните платци за сметка на неплащащите. Добре, за тези, Ами така излиза. По-добре да не платиш, щом... Добре, в София 50% ли не са платили? Не, София е малко повече. Тоест повече, по-голяма е събираемостта. Но има община с 7% събираемост. Коя е та община? Попитайте Министерство на финанси. Ама вие 7%? Знаете, да. Ема кажете ли? Няма да ви кажа. Защо? Попитайте си. За да не го направят всички останали или някакъв много добър пример има да не се плаща? 7% клони към 0 събираемост. Точно към 0. И за мен това лично, защото аз на времето съм го работил това нещо, е абсолютно недопустимо. Не можеш да качваш данъци при... Както не си си събрал данъци. А ще качват ли данъци? Нали обясниха в крайна сметка, че всеки...